Здравейте с някои от темите днес. Сайтовете на Министерството на образованието, МВР и Националната агенция за приходите бяха ударени от хакери. На заглавната страница на Образователното министерство беше качен проактивен колаж, който изобразяваше новия министър Меглена Кунева, която танцува върху маса, обградена от премиера Бойко Борисов, лидера на НФСБ Валери Симеонов и лидера на ВМРО Красимир Каракачанов, които пък бяха дегизирани с червени фесове. На сайта на МВР беше качен клип как Джон Траволта се оглежда в празен киносалон. От сайта на НАП пък се появи снимката на бившия шеф на БНБ Иван Искров, който заявява, че парите няма значение. Важното е да сме здрави. На целия този фон БСП обяви, че внася вота на недоверие към кабинета за политиката му в здравеопазването следващата седмица. Червената опозиция на своят двудневен семинар поиска още вместо магистрали парите да се дават на младите семейства, тъй като от началото на годината са се родили 700 деца по-малко от същия период миналата година. Ето какво още се случи на семинара на БСП. Очакваме подкрепа от няколко от представители на различни парламентарни фракции. Знаете, за Движението за права и свободи. Всъщност, миналия петък се състояха и разискванията по внесено питане за състоянието на имунизационния календар. Знаете, че парламентът прие единодушно решение за два пъти годишно отчитане на министъра, което всъщност само потвърждава тежката тревога на българските граждани около скандала с турските ваксини. Отново в 21 век хората трябва да бъдат разделени не само на социален статус, но да бъдат разделени и до достъпа до здравни услуги. Тук, между другото, вчера се спомена, вече има някаква декларация от общини, общински съвети за съответни общински болници, които са притеснени в новата нормативна база, как ще оцелеят. Наложи се да повторим писмената покана към Атака. До този момент са проведени два кръга консултации по вота на недоверие. Работили са експертни групи по мотивите за вот. Беше проведено питане и дебат. Така че представителите на Атака, ако имаха искрено желание да участват във вота на недоверие, да подкрепят с конкретни действия, мотиви, разсъждение цялото това политическо действие, биха могли да го сторят по най-убедителния и уважаващ себе си начин. За предсрочни избори заговори Михаил Миков, съпредседателя на парламентарната група на Реформаторския блок. Найден Зеленогорски също обяви, че ако антикорупционният закон не се приема, ще излязат на избори. Политологът Мария Пиргова и Георги Харизанов от Института за дясна политика са при нас. Добре дошли и на двама ви. Добър вечер. Да започнем с БСП. Съвзема ли се госпожо Пиргова партията от всички тези трусове? И смята ли, че има някакъв шанс вота на недоверие да мине? Вие бяхте на семинара. Усетила сте настроението? Аз усетих едно така свежо настроение. Свежи са, защото няма друг изход. Трябва да са свежи, трябва да се борят като парламентарна група депутатите от БСП. Нямат нито много време, нито много особени опции за разделяне, а няма и идеи за разделяне. Аз очаквах малко повече разнопосочни идеи, но такива нямаше. Колко удобно за ГЕРБ обаче. Колко удобно. Но БСП продължава да летаргира така. Не, тя не летаргира, защото действително този вот на недоверие, те така доста го дондуркат, така да кажем, ще го внесат другата седмица. През това време скандалите с ваксините, те си вървят, може би ще се появят други скандали. Министър Москов е удобен, въпреки че аз смятам, че трябваше вота да бъде по сигурността. И веднага се обсъди това, че след този вот вероятно ще последва и друг за сигурността и вътрешния ред, който е изключително актуален. И там трябва да се вземат някакви мерки от правителството.
Така че... На какво разчита БСП? На подкрепа от кого разчита? Ами БСП разчита на това, че правителството е нестабилно, коалицията на правителството е нестабилна. Виждаме, че АБВ и Патриотичния фронт не са съвсем стабилни. Да не говорим за реформаторския блок, който така имат много, ми се струва, вътрешни проблеми и не са един цяло. Проблемът е, че ние не виждаме БСП да се възползва от това. Не виждаме БСП не се възползва. Аз също не съм така, как да кажа, бих искала да видя малко повече идеи и стратегия. Няма такива, но, искате да кажете. Не, искам да кажа, че ето има един вот на недоверие, втори вот на недоверие. Оттам десницата се колебае. Аз мисля, че положението в страната е доста нестабилно, макар че се говори за стабилност. И хората няма къде да видят някаква алтернатива, освен в БСП. БСП се готви за конгрес и гледа много-много да не се разклаща, да не се разединява. За сега парламентарната група е единна с парламентарната група на ПЕС, което е добре и ми се струва, че това означава известна стабилност. Дано обаче да не е за сметка на активността тази стабилност. Хич не е съгласен, господин Харизанов, обаче с това, че БСП е някаква алтернатива. Защо? Ами то каква алтернатива БСП се видя преди година и половина? Видя се и как протече мандата, който беше лидиран от БСП, как завърши, до какво доведе. Още повече, дори и тогава, при всичките атаки срещу ГЕРБ и след Костинброд, български избирател упорито отказа да припознае БСП като алтернатива. Така че те се опитаха да управляват година и половина, без да се спечели избори. Колкото до реформаторския блок, аз мисля, че вече цялото българско общество е наясно, че той сам по себе си е един голям проблем. И тук, ако имаше смислени идеи и предложения в БСП, те можеха наистина много добре да се възползват от така създавата ситуация и да преминат на една по-дълга писта в говоренето и в действията, на една по-дългосрочна стратегия. Може би не искат, не сте ли се замислили? Може би пък искат ГЕРБ да си понесе кръста, да види точно за какво става въпрос и така да атакуват последния момент. Аз говоря за дълга писта и за по-дългосрочна стратегия с оглед на следващи избори, когато и да са те. Защото никой мисля към днешна дата и състоянието както е днес, не страда от илюзиите, че реформаторския блок отново ще бъде партньор на ГЕРБ с представителството, което има в момента. Ето, ако казвате, трябва да използвам това клише, че е новина. ГЕРБ не би се коалирал повече с реформаторския блок. Проблемът е в реформаторския блок. За да се коалира с някого, той трябва да попадне в парламента. Това няма да се случи според вас. В този смисъл опираме до това с кого може да управлява ГЕРБ, ако приемем, че ГЕРБ, както по всичко се личи от последните избори, е една константа в представянето си. Министрите на ГЕРБ работят добре. Местните избори показаха, че структурите и избирателната активност прямо ГЕРБ е в едно много добро състояние. И в този момент опираме до безалтернативността. Проблема мисля, и това, заради което... Минали съждения. Не са минали, нищо не показва, че са минали. Еми, как нищо да не показва? От нулата на БСП до днешния ден са минали каква 2 месеца плюс една седмица. Господин Харизанов, какво значи нула? На местните да избори. Втора партия значи нула. Втора партия къде? И в местните избори, на парламентарните избори. Сега, добре, на ГЕРБ са всички областни центрове. Проблема за мен е и в проблема и за опозицията е, че ГЕРБ създаде много силно авторитарно и полицейско управление. Много силно. Страха у хората... Дама управлява МВР, вие ще кажете, че е полицейско управление. Тя дамата си е дама. Дамата нищо не управлява. Наслушахме се първите 4 години за полицейското управление. Наслушахме се за подслушването. Крайслера с антените пред Позитано, дед го беха наснимали ваши депутати. Кое е истина? Кое е за подслушването истина? Чакайте, излезе. Кое е за подслушването истина? Добре, Бойко Борисов не си говори с шефа на митниците, нали? Това не е истина. Мишо Бирата не е истина, така ли? Какво си говори с него? Какво си говори? Бойко Борисов си говори за Мишо Бирата, нали? Искате ли да си припомним какво си говори с него? Какво си говори? Говори си с него, че съветника на господин Първанов
Сашо Пенов се оплаква от политически натиск. Това бяха записи. Привърнат лиценз на завода, който да произвежда бира. Ма това бяха записи, нали? Безспорен факт. Откъде изтекоха? Ние говорим за записи. Откъде изтекоха? От Данс Добрич. Излегаха. Аз не знам откъде са изтекли, но въпросът е, че са изтекли. Оттам нататък продължават да изтичат до последната съдебна афера. Добре, да след като знаем откъде са изтекли. Те знаем ли сега до двете съдийки откъде изтекоха? Откъде изтекоха тези записи? Това е интересно. Защо трябва да изтичат от някъде? А какво? Откъде отиват? Вие твърдите, че някой друг, освен съдия Ченалове, направи тези записи. Аз отде да знам. Въпросът е, че ние от в... и първото природата, и второто управление... В природата обикновено 2 и 2 прави 4. И в първото и второто управление ние сме в непрекъснати афери някакви и в непрекъснати разговори за това, че ако някой не е доволен от Бойко Борисов, той саботира едва ли не националната сигурност на страната, както излезе сега с... Аз не поддържам тази теза, че някой саботира националната сигурност. Лондонската изява на господин премиера, която не беше толкова лоша, но неговия така пиар я превърна в много лоша изява. Това си е теза на госпожа Арнаудова, тя е присъствала там. Това е нейна теза. Тя казва, че да имало провокация. Аз съм склонен да й вярвам, нямам причини да не го правя. Аз мисля, че Бойко Борисов изглежда нестабилно. Значи, положението в Турция е гражданска война, няма какво да се заблуждаваме. Тя не вече на прага. Върви. И в същото време БСП внася вот на недоверие, за да раздаде допълнително спокойствие. Какво значи допълнително спокойствие, когато някой да лекува хората изобщо? И когато знаете, че опозицията трябва да действа. Работата на опозицията са тези вотове. Ами, на село са се върнали към феодалните маниери, бабичките и така нататък. Смисъл? Къде има... В смисъл няма здравеопазване в такъв смисъл. В смисъл, че ако си чупиш ръка и нямаш пари 2000 лева за един пирон, ти повече нямаш ръка. В такъв смисъл. Това е в цяла България. Добре, госпожа Кирсова, в крайна сметка здравеопазването не е ли ресор на коалиционния партньор? Здравеопазването. На реформаторите, господин Москов, нали е представител на... Какво значение има чие? Правителството е това. То е оглавено от Бойко Борисов, както и предишното беше оглавено от Орешарски и се преписа на БСП. Нали, верно, бяха по-голямата група. Орешарски не беше техен изобщо, но... Сега БСП. Председателя Станишев излъчи Орешарски още преди изборите и каза, че ако БСП има възможност да състави правителство... Петър Москов. И Петър Москов толкова Петър може. Москов Петър го излъчи реформаторския блок. Търгува с Турция, всички го знаят. Аз не знам, Петър Москов трябваше до сега сам да се освободи. Сега след вота на недоверие, не знам... Има своето мнение по темата, но не нека знам... видим как ще се развие вота на недоверие и какви ще бъдат вотиите. Вота на недоверие, той естествено, че няма да бламира правителството. Хубаво е, че се събуди опозицията. Трябва ли министри, които така генерират напрежение, трябва ли да бъдат сменени след смяната на професор Танев, между другото? Имаме лош пример покрай смяната на професор Танев. Имаме... Чакайте, вие казвате, че Меглена Кунева е лош пример. Имаме абсолютно изопачен... Как ще кажете, че вице-премиера е лош пример? Технологията на смяната. Технологията. Технологията на смяната, нелепите медийни атаки, вадене на изречение от контекста, изключително странни публикации. Изключително странни публикации. Защо? Изключително странни публикации в някои сайтове, които публикации са кампанийни и не датират от вчера. Ама сайтовете не взимат главата на един или друг министър. Нали го знаете, това е по-добра от мен. Това го прави премиера. Какво значение имат публикациите в сайтовете имат за премиера? Имат огромно значение, защото се изгражда една атака, която беше абсолютно нелепа, с думи извадени от контекста и за съжителството, и за водичеството. И тогава защо мълчахте? Защо премиера момент, тогава клекна? Защо смени Танев? Кажете. Момент, и медии, които всеки ден от години в прайм-тайм излучват турски сериали, опитаха се да излучат един български, на първата седмица го спряха и отново пуснаха турски сериал. Сутрин да се рецитира Балканджи Йолово, защото от литературата отива в часа по музика. Цялата атака беше изключително нелепа, но успя да създаде негативно обществено настроение. Изключително нелепа атака. Ма не можете да се... Изключително нелепа атака. Която обаче успя да постигне. Нали не смятате, че някой може да подмени програмата на една частна телевизия? Тя излъчва каквото сама си реши. Въпросът е друг обаче. Премиера защо се поддава на такива неща? Защо той смята, че когато някой е пуснал вода... Атаката успя да създаде тежки обществени настроения срещу министъра, но беше построена върху изключително нелепо. Как преценявате вие тия обществени настроения? По кое е по Фейсбук? Господин Борисов не е стабилен и той се подведе, че са създадени тежки съмнение в министъра и че тежки настроения срещу Тодор Танев, който според мен беше много по-на място и много по-адекватен сега от сегашната министърка госпожа Кунева.
създаде се действително една замърсена медийна среда. Тя вече се е създала. Тук не казвам къде, кога, какво, но вече се е създала. И Бойко Борисов има прибързани и доста нервни действия напоследък. Той и в Лондон никога не сме го виждали такъв, какъвто го видяхме там. Не мисля, че действията е прибързано, просто това беше капката, която преля чашата. Че, за Лондон много се изговори, сега не говорим за него. Кажете не говоря за професор Танев, това беше капката, която преля чашата. Не може вие да кажете, защото методологията на смяната на професор Танев е била погрешна, затова да няма повече смени правителството, защото повода... да няма... Не, вие ме питате дали, когато има толкова много атаки срещу Москов, той автоматично трябва да бъде сменен. Аз ви отговарям, че има лош пример в тази посока. Лошия пример е, когато, както се съгласихме, върху нелепи извадени от контекста факти се построява брутална медийна атака. Добре, да видим обаче. Нека се произнесе прокуратурата, нека се произнесе БКП. Нека видим какво ще покаже проверките в ИАЛ. България има медиен проблем. Това никой не го отрича. България има медиен проблем, проблеми с медиите, има неясна собственост там, има неясни атаки, има създаване на напрежение. Има действия на неправителствени организации, на всякакви организации. Аз не мисля, че гражданите на Карлово и Калофер сами са тръгнали да правят подписки. Аз пък мога да ви кажа, че силата на медиите е толкова, колкото вие отдавате това значение, така че това са оправдания. Това са някакви оправдания. Защото тие го излучиха и ние го махнахме. Не е сериозно. Политиците работят доста така под напрежението на медиите. Те не виждат реалния свят. Да, изкривена е международното представата. Картината им е доста изкривена. И в случая пострада професор Танев, ми се струва абсолютно излишно заради нервността на господин Борисов. И действително хъса на господин Борисов към националния проблем. Заради националния проблем. А професор Танев такъв не създаде. Аз мисля, че такива проблеми сега ще създаде госпожа Кунева, защото тя е изключителна либералка, която окото и няма да мигне, нали, да изхвърли всякакви така национални идеи. Разбира се, сега ще тръгне внимателно по този въпрос, защото предшественикът беше отлъчен за това, но мен ми се струва, че тя е некомпетентна там. И разбира се, за да разчита на структурите на НДСВ, на старото добро НДСВ, което така добре управляваше парите в образованието, сега да го управляват пак. За едни пари ли става въпрос в образованието? Бившият министър Танев каза, че става въпрос за 1 милиард евро, които трябва да бъдат преразпределени и затова се стига до подобна смяна. Вижте, затова преди малко казах, че това беше капката, която преля чашата. Медийната атака беше успешна, поради лошите комуникативни способности на МОН. Също. Но това беше капката, която преля чашата. Прословутата оперативна програма все пак още не е тръгнала. В този смисъл професор Танев, когато толкова много насякъде цитира, аз докарах 1,3 милиарда, това не е така. Защото първо, оперативните програми, знаете, се договарят от съвсем други хора на съвсем друго място, с съвсем други инструменти. И, вие му и второ, му самата оперативна програма още не е тръгнала. Така че патетиката за това колко много свърших пък едни лоши хора не е основателна. Още повече искам да ви припомня, че професор Танев поради това, че реформаторския блок сам по себе си е един голям проблем, от 2 месеца нямаше начални кабинет, защото той не можеше поради партийните квоти и обвързаности да си назначи нов началник кабинет, а настоящия му към този момент беше в невъзможно да изпълнява служебните си задължения. Добре. Така че когато има един ефект на натрупването и когато цялото това напрежение вътрешно партийно доведе до там, че очевидно способен човек няма практически почти никаква политическа подкрепа и освен това редица комуникационни проблеми. Решението на премиера не е нелогично, действително се получи неприятна ситуация. Неприятно се получи и много малко се спомена за това, че реформаторския блок много се влияе. Изключително там се спазват квоти и Тодор, професор Танев е бил квота на партията на Касим Дал. Аз не знаех. Председател на граждански и оттам нататък се получава така, че професор Танев, председател на Гражданския съвет, напротив партията на Касим Дал отстъпи и те нямаха свой министър, но преотстъпиха на Гражданския съвет да излъчи. Началника на кабинета и прочие произлизаше от там. Имаме нов ултиматум обаче от страна на реформаторите или поне на тая. Проблема с парламентарен секретар, заради който ДСБ първи оттеглиха политическото си доверие от професор Танев преди 4-5 месеца още.
Да, така отново е. Поради партийни квоти, квоти и партийни секретари. Без квоти обаче. Антикорупционният закон, който поставиха реформаторите от България на гражданите, ако няма не бъде прият... Няма как с 23 депутати да поставяш ултимато. Ема няма коалиционните как, ама как партньори, като виждаме до момента премиера не е отхвърлил нито един ултимато. Ако смяташ, че си в кондиция да излизаш на избори, заповядай. Но няма как с 23 депутати да поставяш ултиматуми на останалите 217. Е, как да няма как? Вижте какво направи АБВ. Блок е неадекватен. АБВ също поредно неадекватно постъпи господин Първанов с това настояване. Преди да влязаш защото... студиото, видяхме жулето, че господин Първанов се е срещнал с премиера и той му говорил, че утре ще има решение за това, добре, кой е госпор... кандидат господин за генерален секретар на ОНЕ. Господин Първанов ще си припише, да, той ще си припише това, че е подкрепил госпожа Бокова. Е, очевидно, едни ултиматуми минават, други ултиматуми не минават. Не, това така не са ултиматуми. Това е политически пиар на дребно. Господин Първанов нищо не прави с това. Аз мисля, че вчерашния разговор на премиера с Брюксел, с Кристалина Георгиева, изясни нещата. И без ходенето на господин Първанов до там, аз мога да се разхода до кабинета на министъра и да кажа, нали, повлиях да развея знамето. Извинявайте, просто това са нелепи неща. Както и реформаторите. Те вече ми се струват с едно въздухообразно такова поведение. Ще трябваше да стигне обаче до подобна ситуация с Ирина Бокова, кандидатурата и Кристалина Георгиева. Ще трябва ще се разиграе всичко това. Говориха за стратегия външно министерство, както и премиера, че първо така искат всички компромати едва ли не да излязат и тогава да излезем с нашата кандидатура. Защото според мен господин Борисов балансира между антикомунизма на реформаторския блок, Николай Младенов, външно министерство и цяла една камарила в ООН, бившия ни представител, нали, които за тях от всякъде излизат скелети. Нали. Само си представете генерал Атанасов или Методи Андреев или скелетите. Нали. Просто не сме вече в времената на скелетите. Ние не сме в времената на скелетите, че, но посещението на парада в Москва след анекса на Крим не е скелет и не е нещо, което се случило преди 89-та година. Не е скелет, но господин Борисов сгреши, че не отиде. Там госпожа Меркел също сгреши, отиде на другия ден. Това е ваше мнение. Е, това е мое мнение. Да, всеки като изследова, така като позиция. Наблюдател, да. Защото избиратели и политически ангажирани хора не мислят по този начин. Русия няма нищо общо с лявото. Но анекса не неприемли факт в 2014 година. Русия е една утрадясна страна, защото империя. Защото нямаме спор за това. На мен за това социалистическото русофилство в България ми е изключително забавно явление. А то си е народно русофилство. Аз не знам, че стигнете до някакъв изус, между другото, и че развенчахте мита, че Русия е социална, така, социалистическа държава. И как ще е социалистическа? Добре, добре. Радвам се, че го казвате така. Явно нямате спор по този въпрос. В крайна сметка, че ще трябваше да се стигне до това и наистина това ли ще бъде решението, което ще чуем утре от Министерския съвет, господин Харизанов? Аз не да предвиждам какво ще бъде решението преди да съм го чул, за разлика от президента Първанов, а днеска не съм се срещал с премиера. Само днес, не искам да иначе давам редовно. Анонси. Само днес не сте. Не искам да давам анонси в този смисъл. Естествено, и няма по-нормално нещо от това. Е всички дясно ориентирани хора и десни избиратели да имат своите резерви. От друга страна, няма по-естествено това, след като веднъж бъде обявена кандидатура, всеки един българин да подкрепи и да се мъчи да помага, но пак казвам, ще има огромни резерви в дясно ориентираните хора, ако това бъде окончателната кандидатура на България. Аз мисля, че ние много изоставаме. Защо изобщо преставаме да мислим за това, че Европейската комисия е едно коалиционно правителство? Защо не мислим за това, че президента Обама е така демократичното социал-либерално направление, то и госпожа Клинтън може да вземе изборите в Америка и те са пак социалното направление? Какво ляво и дясно? Аз симпатизирам на републиканците. Ако видите отношенията на господин Обама с републиканската част конгреса, ще е наясно, че сблъсъка не е нещо ново. Няма такъв сблъсък, когато има национален интерес. Когато има национален интерес, се постъпва според националния интерес. Германците правят голяма коалиция, Европейската комисия прави голяма коалиция. Ние тук говорим то ляв, ония десен, то за председател ляво и дясно, на ООН, когато госпожа Бокова е два мандата председател на ЮНЕСКО.
и са минали толкова години и прочи, и прочи. Огромна част от хората ще имат своите резерви и това е защото, факт, нали го знаем? Да, това е факт, защото България в това отношение страшно изостава и защото медиите помпат един пещерен антикомунизъм. Значи, като няма друг виновен, винаги добре, медиите са виновни. Добре, добре, хубаво. Ние през медиите право говорим. Да защитаваме медиите, защото всеки няма какво да вярва. От известно време се опитваме да формулираме тезата, с която мисля, госпожа Пирогова ще е съгласна, че дебата отдавна не е комунизъм, антикомунизъм. Напротив, имаме консервативно мислене и либерално мислене. И пожелавам на партии като БСП, например, да се ориентират в новите реалности и да се отворят, колкото и да им е трудно, въпреки техния носталгичен електорат, да се отворят към либералните каузи и да ги критикуват. Да бъдат една смислена опозиция. Доживяхме госпожа Пирогова да критикува БСП. Въпросът е, че те са отсъстваща опозиция първата една година, да не успеят да следващи. Имате 3 минути да говорим за референдумите. Какво очакваме от референдумите, които се задават? Бърз поглед. Могат ли да провънат нещо или по-скоро няма да ги допусне политическата класа да минат? Аз мисля, че политическата класа ще сгреши, ако не допусне референдума. Тя е настроена да не го допуска. И това ще даде една много така популистична възможност на Слави Трифонов и на целия екип да се вихри. А и само Веселин Марешки също така, че чакайте, господин Марешки също. Кой знае какво са направили? Те нищо особено не са направили. Те са събрали хубаво подписи за референдум и нека хората си кажат думата, нека има дискусия. Какво кой толкова? Ще спечели от тези референдуми? А че въпросите са нелепи за референдума, това е друг въпрос. Като дойде да ги обсъждаме, ще ги обсъждаме. Ще ги обсъждаме. Но не трябва да героизираме Слави Трифонов, че събрал подписи. И Веселин Марешки, да не забравим, че са два. Въпросите няма две мнения. Нищо лошо няма в референдумите. Присъединявам се към това, че не трябва изкуствено да бъдат отхвърляни. Нека бъдат поставени въпросите, нека се проведат дебатите. Знаете ли колко е хитро това? Защото ако се отхвърлят, в този дебат, привръщаш няколко герои. Ако просто го приемеш и не му обърнеш внимание, е много по-лошо, между другото. Героизираш хора, че които нямат място в политиката и са много добри в другото нещо, което правят. И господин Марешки, и господин Марешки. Всеки човек има място в политиката. Дайте така, по презумпция, така, той няма. Що да няма? Пресният пример от популярен телевизионен водещ, който подлъга хората. Вижте, за господин Марешки продава без пари почти горивото. Вие знаете ли колко избиратели ще има той човек? Защо? Защо? Не знам. Вие кажете защо. Защото очевидно бизнес стратегията му е по-печеливша. Бизнес стратегия да продаваш нещо за без пари не е бизнес стратегия. Интересни са действията на господин Марешки. Аз ще ги наблюдавам с интерес, защото това е популярност. В една бедна държава това вече отива отвъд популизма. Това просто това е действие. Качва се по-нагоре и тук политическата класа може да бъде изненадана, особено вляво и вдясно. Нека видим колко дълго ще продължи тази инвазия и нека ги обсъдим тези въпроси. Нека седнем и ги видим, те ще много огромна част от тях ще покажат своята нелепост. Въпроса в предложените 6 въпроса от господин Трифонов за мажоритарен избор. Нали въводавахме на големите партии в този смисъл. Мисля, че ако някога изобщо се стигне до промяна на изборната система в посока мажоритарност, хората, които са подписали под този референдум, ще останат много неприятно изненадани. Да, мен ми се струва, че ГЕРБ печели от мажоритарния вод и пак ще спечели. И тази система, която е създадена и веднъж спечели от мажоритарния вод, тя пак ще спечели. Тези никому неизвестни хора ще влезат с машината на ГЕРБ, която не прави демократични избори. БСП нищо няма да спечели, защото просто няма с какво да повлияе на изборите. ГЕРБ ще си купи изборите, ще си ги проведе. Мажоритарни избори имаше преди 3 месеца, никой не е купувал никакви избори. На местните избори? Никой не е купувал? Как къде? Къде? Факти, госпожо Пиргова, факти. Факти, госпожо Пиргова. Фактите са да. Факти, а не голи тези, госпожо Пиргова. На най-интересното трябва да ни прекъсна и да се прехвърля към Турция. Благодаря ви за този разговор. Беше много интересен за мен и ще го продължим. А сега турският президент Реджеп Ердоган изглежда, че все по-несигурен и изнервен. Ще бъде ли сменен и от кого? Интересен анализ ще видите след минута. Останете с нас.